Няма хора, които да са преналили компресия. Не за сега. Не знам някой да е преналил компресия за климатик. Това е компресия за климатик на Panasonic. Измерят се на нотите 0,8 трябва да има между всяка нотка. Това е инверторен компресор. Ще казва, че се дали пус. В момента се опитам да го разрежа, ето че представлява. За да мога да имам достъп до намотки, колкото намотките тук. Смятам да направя два разреза тук и тук, тъй като предполагам, че тук представляват двете компресорчета, механични компресорчета, през които се изтласква въздуха, за да мога да отделя този капак и да имам достъп до намотките, да ги пренави. Ето какво представлява вече разгледан компресор. Това са буталата. Тук долу. И това е готовия за преналиване двигател. Тук личат. Ето. Тук има черни, които са окасили. Възможно е това нещо директно да черни намотки, които са окасили. Да се разкачи и евентуално да се изолират самите намотки. Обикновено тук в край ще се прегрява, тъй като това е пълен с минерално масло, тъй като охлаждането, намотките, когато са вътре, има светлината ги охлажда доста добре. Докато тук не ги охлажда, защото няма какво да ги охлади и обикновено там не изгаря. Това свети за тук. Тази част обикновено изгаря. Ето го вече изглежда двигател, намотките на статора. Това е намотките на статора. Тук се вижда 5 черни петна, които евентуално дори без преналиване може да само да се изолират и предполагам ще се премахне късто, защото друго не виждам, само на няколко места. Това е оставената опорна стена. Това става централното на статора към ротора. Това е съседния ротор. Тук долу са компресорче. Ето го вече с сглобения компресор с новата намотка. Това капаче го направим тук на струга на машинката. Вече е ключковано и събрано с шини. Да може да се направи хубава заварка. Ето го вече заварения компресор. Сега вече остава да се пробва. Всъщност той е пробван надуван с компресор, да се пробва да не изпуска. След това следва бладисване и това е.
Ето сега го надуваме. Две атмосфери. Надувам 6 атмосфери с компресор. Ето го вече компресорът. Грундиран, походисен и прикачен с кабелите към външното тяло. Тръбите не са прикачени с дистанционни кабели, за да е по-лесно. Тръбите не са прикачени, за да се види в коя посока ще върти, тъй като има опасност да върти в обратна посока. При пренавирането е възможно нотките да бъдат обърнати. Това лесно може да се обърне, тъй като това е трифазен двигател. С обръщането на две нотки веднага се обръща посоката. Цената на подмяна на един такъв нов компресор е 500 лева. До тук моята равносметка е 65 лева е взето за пренавиването, 15 лева за разглавянето на самия компресор и всичко останало съм си го свършил аз. Сега отиваме да включим самия климатик, за да видим дали ще излизат, компресора ще помпа през този отвор, т.е. дали ще се компресира и дали ще изкарва въздуха. В момента вече компресора се чува свистенето на вентилатора и на компресора и в момента вече затваряме се с пръст отвора, за да видим шина и помпане. Виждате как изпуска въздуха и набира обороти. Чува се дори вибрирането на компресора. Значи, компресорът е успешно свързан. Остава само да се свържат тръбите и да се напълни с фреон и ремонтът е приключил. Ето го и вече работещия климатик. Всичко е монтирано на него. Монтирани са кабелите и дори вече дава топлина.